Какво правиш, бе? What is doing? Айде ли да нахраним котката? Какво? Да нахраним котката. Къде? Писуса. Как? Ами баба ти не гласила и Налия. Ура, да нахраним. Защото да му да заспие. Лесно. Иначе като е гладна, как ще Какъв заспие? случай? Един ден ще каже, че не ва помни. Нищо. Така е. Тя малка си, все пак е малка. Малка ще да бъде. Чакай. Аз зато и искам Айде, да айде, възстановим това. Ама Да, дал съм ги на Миро. Днеска пак съм му писал. Да, защото баба ти там, Баба. дядо ти Енчо, Баба. много ми ме рака да я види, обаче се страхувах да не я разваля. ти. Ти си баба. Аз съм буба. Пък ти си бубо. Ти си баба. Не, тя е бубка. Бубка бе, бубка. Йони, какво си хапваш, бе, тати? Тати. Какво имаш в ръката? Имам в ръката коса. В другата ръка какво имаш, бе? Защо? Имам стена. Стена имам. Ами това дето го хапваш, какво е това? Стена. Е това. Стена. Айде, дели си измисляй, бе. Това е дядо. Който ял да ял. Суджук. А ще става. Ух. Че Бу. ти ядеше суджук, бе? Баба. Дядо ще обидаш още една година и няма вече. Айде сега, татко, не прикажеш, брат. Дай ми. Ари, седи сужука ти сега. Се задаеш. И еш по-малко, после си играем. Що че се задаеш, моето обичаци? Кой чука? Чук-чук. Баба ти. Кой чука? Тебе чука? Баба ти чука. Ще направим една топка за обичи. Да, аз само обици ми трябва да реши. Цяла ти. Аз имам долу едни халки, таки с от кучето от синджира. Кой имаш? Халки. Хвитъл ти. И трябва да си сложа тук по едни халки таки с, нали? Защо? Нали обици? Това не са обичи. А какво е? Тя да имаш такива малки обичи. Малки, те няма се виждат. Пък те като направи таки с големиите, че се виждат отдалеч. Няма как да бъде. Ти имаш нали друга коса. Какво? Друга коса. Да, Отпред имаш някакво друга. аз си правя плитки. И ще я вържа на кукуриго тук отзад, и тъй. И тъй. Дядо ще я вържи на кукуриго. Майто? А? Майто? Се не знаете честите думи и ти разбирам, ма дядо. Бу, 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 бу. Еш. Нищо да ям аз. Да бъдеш голям. Нищо да е станам голям. Я ще ти да ме настигнеш. Няма ти да ме настигне. Няма, аз съм те задминал много. Кой ще настига? Ти си вече Чичо. Чичо, дядо съм направо, не е Чичо. Чичо си. Ама какъв Чичо, бе?
Дядо съм. Чичо! Добре, чичовата. Ами не. Ти както викаш, че няма да ни помни, чакай бе, че ние да ни би да мрем тази година, че до година че тя тя да и- ни помни. Тя и на 10 и на 15 да стане така, после забравят се нещата. Аз пък обаче, като дете и те малък, си спомням дядо, баба си ги спомням, бе. Запомнят се тези работи да помня. Някак си... Ама те Аз помня на 5 години, на 4 години, на 5 години. Запомнят се... Щом помня бомбардировките, значи на колко съм била. Дядо? Кажи му и тя. Как се казва твоя дядо и твоя баба? Баба ти. Не, твоята Тя баба баба. Боги не е на баба. Тя умрява, дядо, моята баба. И дядо ми умряха. Как се казва? Тя се казваше баба Мита, пък той се казваш, как се казвам аз, Димитър, дядо ми. Ти си казваш Димитър. Аз съм. Как се казва тя дядо, не? Ама дядо ми се Сега какво казва стана, че Димитър, аз съм кръща, кръстен на значи него. бъде да се окъпе, дано да изстине, че да е Божа охвалил. Носим му името, не моето. Ти яш. Ти. А пък Аз нищо. аз мога да направя и пилешка Аз му нося чорба. името му, дядо. Що да правя добра чорба? Не е лоша чорба. Хубава, Ти ли много съм хубава. кръстен? много е хубава. От сино е тъй толкова Той се кремичка кръстил. Кое? е направи. Много хубава чорбата. Ами, къде е красиво, да. Тя баба ти, как викаш? Вие, ти си се Ти ли си научила да казва готвиш мани, хубаво. мани? Тя си е си мислила, че не мога да готвя, защото като си отидем на Димче, тя готви, аз не готвя. И като дойде тук, ма ти, Ленка, Абе, си ще се сложа научила аз да не готвиш се оти. хубаво. Те като фаровете на жигулите, е така с големи. И ще ги сложат тук на ушите си. А кой ще им проби ушите? Ти можеш ли? Да. Ой, че добре. Да дам дрелката на уса и сега. Да. Каква бургия да сложа? С Да дрелката. я сложим на ушите и да я побием. После да не вземеш да викаш, че не ще да спи. Тя утре пак ще Да играе. донесете от дрелката. Изядай си се джучето и да вървите да спите. И аз ще донеса гривите и Ще ми ги си ми закачваш. зъбите, аз Нали? ще тогава да въря. Йоничко, айде, взеш се жичето хон да мием зъбите. Айде. Нана. Ама Утре че, пак. че доктор Ама с... дядо утре ще е у дома. Отивам- Няма отивам да ходи нареня никъде. котето И аз. и ще варя да спе. Да. А пък утре нагата се буждам още докато са светна ламбите да играем. Става ли? Да забравиш? Не, тя ще стане с мен да пържим мекички. Ще правите мекички, да. А? Ще правите мекички. Да я съм... Да. Някъде към 7 Тя се събужда. А? Тя се събужда. А, те. Че тя каза една мекица е стигала. Нали? Нани, ще правим ли мекички утре? Да. И с дядо. Да. Ами, аз Децата сега. обичат да играят с тесто. Тя каза, че щяла да ти помага да готвиш. Да. Какво ще готвите утре? Пържоли ще печем. А? Позора се печем. Те ли? Да. Много ги обичам. Аз много ги обичам пържолите. Защо? Ами, защото ги са хубави. А Криси какво обича да яде? Кое? Криси какво обича да яде? Криси не е Дали за знал. тигана ще ги печем пържолите, би ли нас карат? Пежим. Оле, че мръкна, що гасна ламбите? Не са те дебили, аз ги правя А? тънички. Светнаха. Ами като се правят на скарата, О, гасна. стават като на скара. А пък да ги слагат на този котлон, той на такова, обаче то се отече и стават все едно пържени. Ти така се ми Еми, на скарата ли, ама На скарата по-добре. Я ли ще пак угасна? пика сутринта пътлажани и чушки. Айде След пак като светна. обържаме киси, Айде ще пак опика чушки угасна. пътлажани. Да направим кьор. Айде пак светна. Айде Такава пак салата ще ядем угасна. утре. И Айде след пак това ще... угасна. Оп, светна угасна. ще Светна измия. угасна. Свет. Такова. Като светкавица. Да налива водичка отдолу, Нали? на Светла съскара. угасва. Да. И Светла като са бе, угасва. на чисто печени. О, вау. Хайде. Я баба ти койка. Ама чай сега. Да си миете зъбите, що че заема банята. Айде. Айде.
Айде. Айде. Йони, Баба. отиваме